нито природна, нито здравен проблем, който може да накара карловци да ни бъдат днес на 18 февруари пред паметника на най-скъпия син на нашия град. Няма такава, защото апостола е единствен. Защото той е неповторим и защото поколения българи го приемаме за свой кумир. Така е и днес. И аз искам да благодаря на всички наши съграждани и гости на града, които в този мразовит ден, разбира се, с всичките предизвикателства на здравната пандемия, сме тук и ще бъдем тук, докато го има Карлово и докато я има България. Днес се навършват 148 години от гибелта на най-достойния син на България, апостола на българската свобода, Васил Левски. Днес ние прекланяме глава пред неговата памет, пред неговото дело. Днес ние отправяме молба към Господ Бог да бъде благословен, да бъде милостив към всички, които дадоха живота си за свободата на България. Но в ден като днешния е време и да говорим, и да припомняме, за да не забравяме. Да припомняме и думите, които ни завеща апостола, и делото, и идеите, които ни завеща. Обрекал съм се на отечеството си от 61-го лето, да му служа до смърт и да работя по народната воля. И още, ако изпечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Само тези думи да беше не оставил апостола и те бяха достатъчни. Но това, което той ни завеща, пътят, който той извървя, пътя към бесилката, започна от Карлово на 6 декември 1872 година. Той тръгна в своя последен път. Тръгна, за да спаси архива на Централния комитет в Ловеч, да не попадне във вражески ръце и да го пренесе в Букурещкия български Централен революционен комитет. Да го съхрани, за да няма провал в организацията, която беше градил при своите обиколки. За да не пропадне народното дело, за да не бъдат поставени в риск хилядите комитетски дейци, които той беше заклял на Евангелието, револвера и камата. Защото той мислеше за тях. Защото освен идеолог на национално-освободителното движение, освен водач, той беше и човек, който мислеше за хората, които беше заклел и които беше поставил в опасност за живота. Опасност, без която нямаше как да бъде постигната и не можеше да бъде постигната българската свобода. В своя кратък 35 годишен живот той успя да направи няколко гигантски стъпки, които останаха в историята на българската национална революция. Той успя да надгради идеята на патриарха на българското национално революционно движение Георги Раковски. Да го надгради с идеята за това, че революцията ще бъде успешна тогава, когато тя се организира от Българско и центъра бъде тук. Когато се създаде мрежа от революционни комитети. Той успя и нещо друго да направи още. Да вдъхне тази сила, така необходима и увереност в поровените българи, да ги направи юнаци и да разберат, че преди да очакваме да ни помогнат отвъд нашите съседи и велики сили,
Ние трябва да изградим мрежата и ние трябва да бъдем готови за революция. Нещо повече. Освен как да постигнем освобождението, той ни предначерта и каква държава да възстановим, да изградим чистата и свята демократска република. Как да приемем нашите закони, по които да се водим и пред които да бъдем равни всички, независимо от народност, вероисповедание и от занятие, а именно чрез Вишегласието. И как да бъдем равни с другите европейски народи, като бъдем задружни в нашите усилия, за да бъде успешна нашата борба. Днес, скъпи съграждани, близо век и половина след геройската смърт на нашия най-свиден, най-бил съгражданин, апостола на българската свобода, ние си припомняме и онези негови думи, които намираме в писмото му от 3 март 1872 година до Филип Тотю. Че какво друго да искам повече, освен да видя отечеството си свободно. Като това е моето предначертание за него. И това е нашето предначертание за него. Защото не искам да се видя на висок чин, а да умра, брат, да умра за България. Такова трябва да бъде предначертанието, казваше апостола, и за работниците български. И тогава нашата работа ще свети, а името българско ще гърми най-силно като едничкото име в Европа. И тези думи на апостола не трябва да забравяме никога. Те са ни необходими и сега, защото пред нас предстоят политически избори. Всеки ще вземе своето решение и те ще минат. Но в основното трябва да бъдем единни. В основното. Как да продължим да градим България като демократска република. България, както Левски искаше да я изградим. Като храм на чистата и права свобода. България като просперираща и равноправна държава на другите европейски народи. Това са предизвикателствата, които стоят пред нас и които предстои ние и следващите поколения да постигнем. Ако можем, ако искаме, ако сме единни, каквито апостола ни завеща да бъдем. Уважаеми госпожи и господа, днес е ден на преклонение. Днес е ден на тъга, но и ден на осъзнаване на това, че можем, ако желаем. Можем, ако помним, а трябва да помним. Днес ние ще склоним глава пред апостола. Ще сведем челата си и пред паметта на неговите съратници и другари, за да я има България. Днес ние ще помолим Бог да ни пази от предизвикателствата на времето и Карловската долина и целокупния български народ. Днес ние обаче високо трябва да кажем да живее България. 148 години от онзи безнадежден ден, в който България загуби своя най-добър, най-смел, най-красив син. Насред злата песен на зимата, грозния град на Гарвара и воя на вълците в полето. Твой един син, Българио, плете да завиди ги в националната ни памет. Тази дата е част не просто от историята ни, но и от душата ни. На този ден имаме нуждата да се събираме, да сме заедно с други българи, да говорим за Васил Левски. И за това
което означава той за нас. Вродената ни потребност да се връщаме към наследството и верою на Апостола на свободата е една от чертите, които ни определят като нация. Една от причините, разбира се, е моралната му честота, светостта на неговата саможертва. Той винаги ще е в съзнанието ни такъв, какъвто го описа Вазов. Бездомен, без сън, без покой, с сърце порасло и за кръст готово. Но другата също така важна причина е красивата структура на неговата идеология. Неговата искрена човечност, която днес наричаме толерантност. Всичките народи в България ще живеят под едни чисти и святи закони, както е дадено от Бога да живее човека. Ето я с няколко думи, ясно прокарана браздата между патриотизъм и национализъм. Неговият дълбоко граден демократизъм. Може би е достатъчно да припомним прочутите думи за чиста и свята република. Но нека да се спрем за един миг на един от най-важните документи, излезли под перото на Апостола. Нареда за работниците за освобождение на българския народ или проекта му за устав на Българския централен революционен комитет. Защото това е един от най-значителните предшественици на Търновската конституция и като дух, и като източник на вдъхновение. Васил Левски е едновременно патриот и син на света. Не знаем дали реално е казал думите, приписвани му от Вазов, че след освобождението ще иде да помага на други страни и народи. Но знаем, че това би било напълно в характера, че неговия патриотизъм не би му затворил очите за неправдата, където и да се случва тя. И не на последно място. Винаги ще се възхищаваме на изключителните му способности да организира и обединява, да протяга ръка над различията и противоречията в името на висшата цел. Васил Левски е първият обединител на нацията и винаги ще остане такъв. В името му търсим и ще търсим утеха и надежда, дори и в миговете на най-голямо разединение. Този негов урок е струшил бариерите на времето и доказва своята мъдрост и днес. Но дори и в това не попречи на фалшиви спасители да употребят иконата Левски, използвайки посланията му. А ние и до днес не спираме да се обръщаме към него. Тъй като всеки въпрос на съвремието може да намери отговор в неговото верою. Но Апостола е пример най-вече заради делата си. Той не се страхуваше да умре за своя идеал, защото беше свят. Безумният му кураж да съзидава. Накрая го изправи безстрашен пред смъртта. Фалшът, лицемерието и разделението не съзидават. Те само сеят разруха. Затова Левски свети най-силно. Затова за ръката му да сме равни с другите европейски народи. Днес осмисля нашия труд. Нека вместо да го свърним, да се стараем да останем верни на духа му. И днес ни трябваш, Апостоле. Поклон пред паметта на Апостола. Да живее България!